Петър пък вървеше след него отдалеч до двора на първосвещеника и като влезе вътре, седна със слугите, за да види края. А първосвещениците и стареите и целият Синедрион търсеха лъжливо свидетелство против Иисуса, за да го умъртвят. И не намираха. И макар да надойдоха много лъжесвидетели, не намериха. Ала най-сетне дойдоха двама лъжесвидетели и рекоха: той я каза, мога да разруша Божия храм и в 3 дни да го съзидам. И като стана първосвещеникът, рече му: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелствуват тези против тебе? Но Иисус мълчеше. А първосвещеникът му рече: заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Син Божий? И Исус му отговаря: ти рече. Казвам ви обаче, от сега ще видите Сина човечески, седнал отдясно на силата и идещ на небесните облаци. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и рече: той богохулства! Каква нужда имаме вече от свидетели? Сега чухте богохулството му. Как ви се струва? А те отговориха и рекоха: заслужава смърт. Тогава го заплюваха и биеха по лицето, а други му удряха плесници. И думаха: проречи ни, Христе, кой те удари? А Петър седеше вън на двора и приближи се до него една слугиня и рече: и ти беше си Исуса Галилееца. Но той се отрече пред всички, като каза: не знаеш, що говориш. А когато отиваше към вратата, видя го друга и думаше на ония, що бяха там: и той беше си Исуса Назорея. А той пак се отрече с клетва: не познавам човека. Малко по-седне се приближиха ония, които стояха там, и казаха на Петра: наистина и ти си от тях, защото и твоят говор те издава. Тогава той започна да проклина и да се кълне: не познавам човека. И веднага пропя петел. И спомни си Петър думата, казана му от Иисуса: преди още петел да пропее, 3 пъти ще се отречеш от мене. И като излезе вън, плака горко.